Добро утро, хора! Днеска е първия ден от Peak Week. Днеска е неделя. След точно 7 дена е състезанието. И преди малко имах своя чекин с моя треньор. И стигнахме до извода, че ще се пускам на категория Wellness. Е така, последната седмица просто прекрасно. Ужас! Да. Реално каза, че просто ще имаме, може би, повече шанс там поради кондицията ми, защото аз реално не съм с най-добрата кондиция. За бикини краката са... Имам прекалено развит глутеус. Краката ми... Те са, може би, малко мазно кажа, че имам мускули и са окей. Има по-голям шанс там да вземе нещо. Така че ще свичаме сега към Wellness. Сега ще започна с кардиото. Храната ми е по-различна. Буквално ето тук ще ви покажа за днеска. Но ще започна с 30 минути на степера, понеже имам по 2 часа и 30 минути кардио вече от една седмица. Ще се направя 30 минути, ще закусвам, ще отида да тренирам. И така, ще ви покажа и ползинга. Друго, какво да кажа? Да, от утре ще почне и диуретици, трябва да отида да си взема диуретик. И общо взето е това за сега. За закуска си правя 250 грама яйчен бълтък. Всъщност това ще го voice-over, защото да, го снимах до сега. Сега ще си добавим един сладък червен пепер в яденето, ще стане по-добре. Имаме 30 грама овес, да не сложим файн овеса. 30 грама. Добавям вода и го слагам в микровълновата. Така. Така изглежда моя овес. Сега ще му добавя още вода, за да се залъгваме, че ядем повече. Of course. Ще му сложа и този подсладител. И 50 грама боровинки. Бон апетит! I guess. Малко е всичко на кантар, защото едни хора ми казват да съм в Wellness, други ми казват, че не мога да науча ползинга на Wellness за една седмица и в момента съм малко в шок. Но вярвам, че ще намеря вариант и решение на всичко и ще се оправя. Ще погледна сега ползинга за Wellness как е и ще почна да го тренирам. Най-сетне, нищо, че селим. Ще хапна второто ми ядене, което е 100 грама пилешко салатка с зехтин. С 10 грама зехтин, много съм щастлива. Накараме малко калории. Сега ще хапна още някои яденета, защото стана късно, но нищо да. Храна. Третото ядене за деня. Имаме 40, тук имаме 20 грама изолат протеин с 20 грама орехи и 50 грама оризов рис, въглехидрати. И отделно съм си направила с още 20 грама протеин кексче и сода за хляб. Буквално в микровълновата, просто за 1-2 минутки. Хора, завършваме деня с 200 грама бяла риба. Сготвяме салата и имаме 150 грама от този порционната. Като цяло ден е много окей. Утре ще видим как сме с теглото и се надявам всичко да бъде на наред, защото малко с този стрес идва повече. Но да, това е. Още малко стана. Много ми спи. Лека нощ. Така, хора, сега отивам в Титаниума, за да направя една тренировка с бече-мече. Много хора знаят реално. И да ми покажа ползите за Wellness. И през това време искам да ви споделя как се чувствам. Чувствам се ужасно.
Общо взето се чувствам супер притеснена, защото имам чувството, че не съм достатъчно добре за категорията бикини и съответно ще си изложа на сцената, нали? Това са като мислите ми в главата. Съответно, освен това, нали, има хора разни, които ми пускат мухата в главата да се пусне на уелнес. Въпреки, че нямам бедрата, ако трябва да сравнявам с протата, сигурност нямам данните за уелнес. Но специално за това състезание може и да направя нещо. И все пак, факта, че толкова месеци положих труд за бикини категорията и в крайна сметка да го смена последната седмица Peak Week и да отида на Shimon Wellness, имам чувство, че така захвърлям целия си труд в букулка просто и ме кара да се чувствам ужасно. Какво ще правя? Мисля, трябва да побързам, защото трябва да записвам вече. Още не съм се записвала дори на категория. А то проблема е, че се плаща всяка категория. Съответно, аз ако имах всичките пари на света, щях да се запиша на повече категории по бикини и спокойно ще се запиша в уелнеса. Но само една категория ти е 100 евро, всяка следваща категория ти е 60 евро. Аз реално за моите финанси аз мога за 2 категории да се запиша. И ако запиша Wellness, то втората ще бъде бикини клас Б, т.е. по ръстово разпределение. Но ми се щеше да запиша и True Novice, което е за бикините за първи път. Но проблема е, че просто нямам кинтите. И не знам какво да правя, въобще да го пиша ли то Wellness. И сега ще допитам. Ще поговоря хубаво с Бече Мече. И допълнително мисля да пиша на треньорката ми по ползинг, да ми даде обективно мнение според нея. Хора, приключва втория ден от седмицата Peak Week. Това е диуретика, който взимам. Едно хапче на ден, разделено на 2 пъти. Сега, относно това с категориите, наистина най-добре е да се стигна към бикинито, защото по този начин смятам, все пак съм се подготвила 4 месеца за това. Да, смятам, че ще е най-добре да не е така в последния момент да се стресирам с нова рутина, нови пози и всичко. Просто няма смисъл. Дала съм много от себе си за тази подготовка. Може да не съм първа, може да не съм втора, може да не съм трета, но аз знам, че съм направила супер много за тези 4 месеца. И в крайна сметка ще остане с бикини. Това е най-правилното решение и няма това повече да го мисля, защото ме побърква. Общо взето ме побърква. Утре е сряда, ще бъде доста по-различно храненето и всичко. Ще видиме и ще ви апдейтнам в следващия влог. Благодаря, че гледахте и следете за още.